Здравейте на всички! Вие гледате Mother Girl Bulgarian. Разбира се, аз съм Бела. И днешното ключе днеска реших да ви кача ключе 5 неща, които харесвам, 5, които не харесвам. Имам една капконарна хапче. Да. Първото нещо, което ще ви кажа, са 5 неща, които харесвам. 5 неща са. Първо, харесвам, когато имам гаджета или приятелки, да не съм сама. Да. Второто нещо е няма много неща, които харесвам, затова ги намалих на 5, които не харесвам. Да. Също така, второто нещо е, че обичам да се гримирам и никой да не се кара такива неща. 2 и 3. Да, третото нещо ви казах, че обичам да се гримирам. Четвъртото нещо е какво да бъде? Не знам какво да бъде. Четвъртото може би е, че обичам да се снимам и да пея. Мечта винаги да стана актриса и да обиколя света. Да обиколя света. Това ще е най-хубавото нещо на мен. Да, казах ви ги вече. Сега 5 неща, които ми харесвам. Да. 5 неща, които ми харесвам. Модел Бела Bulgarian. Сигурно не ви е харесвам. Първото нещо, което ми харесвам е всички да ми се перчат и да ме използват. Това е много гадно. Имам една ученичка, казва се Симона Василева. И нейната една добра приятелка Маги. Те само ме използват. Кажете ми какво да правя? Само ме използват. Аз вече започнах и един път реших аз да ги съставя. С една моя приятелка, Мариана, тя ми измисли план с нейните приятелки. На другия ден, ето така, да сетя до Симона Василева и после да я оставя, да отида при Мими, да седна и Симона Василева да ме пита къде отиваш, защо седиш при тях и аз да кажа ами отивам при истинските си приятели. Нали? Разбирате? Използването е ужасно. Добре. Второто нещо, което е, че когато имам рожден ден или имам парти, всеки ден, когато имам поне 5-6 покани, са свършили и да ме питат покани ли ме? Защо не ме покани? Айде покани ме, бе! Дами ги те покани. Защо ли на мен не ми даваш? Вижте така, много гадно. Ужасно е. Да, чакай да се завърта да бъде HD. Така пресва. Виждате ли, разбирате колко е гадно? Аз просто много е достатъчно. Третото нещо е изпитването.
В училище, когато стана 4-ти клас и 3-ти бях, имахме човекът и общество, човекът и природа. Защото, как да ви кажа, аз всеки път да побеснявам просто. Всеки ден трябва да уча. Аз само понеделник и сряда, понеделник имах човекът и общество, трябва да има природа. И не всеки път ме изпитваха. Пак изпитваха понякога. Да. Така. Мисля, че стигнахме до четвъртото нещо. Да, до четвъртото. Четвърто клас – карането. Мразя да си изхъбявам гласа. Всеки ден си хъба гласа от каране. Защото всеки път се карам с някой. И петото нещо е... ученето. Най-много мразя ученето. Исках да завърша. Най-накрая завърших. Само дето ми липсва с приятелчета. Така. Свършихме всички моите неща, които ви казах. Искам да ви кажа голямо чао, защото свършихме нашия епизод. Искам да... Чао! А вие гледахте Модел Бела България. И запомнете, от неделя няма да има, защото утре ще направя последно клипче до август, защото ще замина при баба в Кално село. Добре, казвам ви голям чао! А вие гледахте Модел Бела България. Вие гледахте Модел Бела България.